някакви езера има, защото гледаме там е пълно с лодки. В момента ме товарят с дървета. Отзад машината блъска яко. Ама гледам, лодките са тука, явно са ги прибрали и още пазят се от коронавируса да не ги зарази. Явно. А кой знае какво е красиво тук, тия езерца? Защото има огромен паркинг, за 1000 коли има паркинг. Ето тук отвънка, където бях спрял. Това е тук зад дърветата. И така.